Сред нощна акция на полицията и РЗИ констатира нарушение на противоепидемичните мерки в ресторанта на известен столичен хотел и още няколко заведения на територията на София. Какво установи проверката? Въпросът е, че е нарушена заповед на министъра и след 10 часа ресторанта в хотела не може да я работи. 2,5 милиона българи се очаква да бъдат имунизирани до месец юни, прогнозира пред БНТ изпълнителният директор на Агенцията по лекарствата у нас Богдан Кирилов. Руският опозиционер Алексей Навални се завръща в родината си след няколко месечен престой в Германия, където се лекуваше след предполагаемо отравяне. Как ще бъде посрещнат в Москва? Тези хора, които се обидиха, че не успяха да ме убият и аз оцелях, сега заплашват да ме вкарат в затвора. Добър ден, това са обедните новини по света у нас. Нарушение на противоепидемичните мерки в София. Полицията и здравната инспекция влязоха в няколко заведения. Те работили въпреки забраната. В един от ресторантите на столичен хотел са глобени 30 души. Репортаж на Алеша Шаламанов. Малко след 22 часа полиция влиза в панорамния ресторант на столичен хотел по сигнал, че работи в нарушение на заповедта на здравния министър. Дете питайте то, дето знае. Аз не знам нищо. Не знам за там. Не работя там. Управителят на ресторанта беше отведен от полицията. Защо се е случил този купон горе? Кой е организатора? От РЗИ заварили около 30 души в ресторанта. Това не е въпрос на обсъждане дали са гости на хотела или не са. Въпросът е, че е нарушена заповед на министъра и след 10 часа ресторанта в хотела не може да я работи. Съставени са актове на посетителите. Глобата е от 300 до 1000 лева. Съставен е един акт на юридическо лице, на фирмата, която стъпанисва заведението, ресторанта, и съставени са актове на персонала за неправилно носене на лични предпазни средства, маски. Няколко часа след началото на акцията, част от посетителите на ресторанта си тръгнаха. Аз на вечера не съм бил, не знам за какво говорите. Аз бях на хотел и правях сексология, не знам, явно има объркване, съжалявам. Защо бягате? Губиха ли ви? Колко човека бяха горе? Доколкото разбирам, отнете се веднага. Ресторантът се стопанисвал от наематели и хотелът не носи отговорност за действията им, заявиха неофициално от управата на хотела, а от РЗИ се заканиха, че ще бъдат безкомпромисни към всички нарушители. 233 са новорегистрираните случаи на коронавирус у нас за последното денонощие. От направените 4628 теста положителните проби са 5%. Най-много нови случаи има в София, Силистра и Пазарджик. През изминалите 24 часа страната са били вакцинирани 206 души. С това общия брой на имунизираните вече е 18332. Затруднение в вакцинационния план у нас. Причината утре в страната ни ще пристигнат по-малко дози от ваксината на Pfizer. Шефът на агенцията по лекарствата каза в денят започва с Георги Любанов, че вместо 35 000 ще получим около 19 000 дози. Прогнозите са, че по-малката доставка сега ще бъде компенсирана в средата на месец февруари. За хората, които са получили първа доза, ние запазваме останалото количество, така че за тях ще има сега възможност да бъде поставена втората доза. До средата на годината, с количествата, които се очакват и ако всичко върви по план, близо 2,5 милиона от населението може да бъде вакцинирано, а до края на годината, само с първите 5 производителя, може да бъде покрито население от 6 милиона. Така че в рамките на годината се очаква да има достатъчно количество за всички желаещи. Министерството на външните работи започва подготовка по организирането на парламентарните избори в чужбина. Задачата на създадената от вице-премиера Катерина Захариева работна група е да бъде гарантирано правото на максимален брой наши сънародници зад граница да упражнят правото си на глас, въпреки тежката епидемична обстановка. Работната група трябва да изготви проектобюджет, в който да бъдат заложени разходите за дезинфекция и защита на здравето на гласоподавателите и на членовете на комисии
за тестове, командировъчни, обезпечаване с материали, които да гарантират стриктното прилагане на санитарния протокол, който предстои да бъде въведен от Министерството на здравеопазването. На сайта на Министерството на външните работи е разкрита рубрика «Избори», където ще бъде публикувана важна информация, свързана с гласуването в чужбина. Алексей Навални, един от най-ярките критици на Кремъл и на президента Владимир Путин, се очаква да се завърне в Москва. Ще бъде ли задържан на летището и дали ще го чакат привържениците му? Отговорите следват. Но да дойда в Германия не беше мой избор. Това е прекрасна страна, но тук се оказах не по собствена воля. Озовах се тук, защото се опитаха да ме убият. Тези хора, които се обидиха, че не успяха да ме убият, и аз оцелях, сега заплашват да ме вкарат в затвора. Това е част от посланието на опозиционера Алексей Навални, с което той обяви, че се връща в Москва и прикани привържениците си да го чакат на летище Внуково. Властите заявиха, че подобно събиране не е разрешено и че ще има последствия за евентуалните участници в него. Срещу Навални в Русия се водят няколко дела, по думите му политически мотивирани. По едно от тях той има условна присъда. Руската федерална служба за изпълнение на наказанията съобщи, че ще задържи Навални при пристигането му, защото е нарушил условията на наказанието си и е обявен за издирване. Подадена е и молба с искане условната присъда на Навални да бъде заменена с ефективна. През последните месеци опозиционерът беше в Германия, където се възстановяваше след предполагаемото отравяне с новичок. Навални твърди, че е отровен по поръчка на Путин. Москва категорично отрича обвиненията, но няколко европейски лаборатории откриха наличие на следи от бойното отровно вещество в организма му. Сега Кремъл е пред дилема, пише Reuters. Арест на Навални би означавал протести, критики от страна на международната общност и превръщането му в политически мъченик. Ако обаче Москва не предприеме нищо, въпреки че многократно обяви, че ще действа, да се покаже слаба. Във Франция хиляди се включиха в протест срещу закона за глобалната сигурност. По данни на Министерството на вътрешните работи в шествията са участвали около 34 000 души. Броят им в Париж, въпреки студа е бил над 6 000, в повечето градове демонстрациите са минали спокойно. В Нант обаче се стигнало до сблъсъци между протестиращи и полиция. Ранени са 12 служители на реда. Има данни за десетки арестувани. Протестите срещу закона започнаха в края на миналата година заради спорен член. Според него ще се наказват лицата, които качват онлайн снимки на полицаи, чието лица се виждат. Законопроектът предвижда и засилено видеонаблюдение, което притеснява правозащитниците. Организацията за защита на данните във Франция даде своето становище, но то е с препоръчителен характер. Така че съм много притеснена за този закон и за противоречивите текстове в него. И към коронавируса в Европа. Австрия удължава третата карантина от началото на пандемията. Строгите мерки ще продължат да действат до 8 февруари, а не до 24 януари, както беше планирано, твърди източник, запознат с разговорите между канцлерството и регионалните правителства. В Великобритания и Полша са планирани протести срещу COVID. Мерките в Русия за денонощието са се разболели почти 24 000 души. Така общият им брой е над 3,5 милиона. В Португалия регистрираха най-много новозаразени от началото на пандемията, а Италия забрани полетите от Бразилия заради нов щам на вируса. Отново у нас. Три земетресения са били усетени снощи след 23 часа в района на Шумен и околните селища. Трусовете са били слаби. Най-силният е бил с магнитуд 3,2 по Рихтер. За сега няма данни за пострадали хора или нанесени материални щети. В момента тече мащабна акция на орнитолозите в България за преброяване на зимуващите водолюбиви птици у нас. Страната ни е част от едно от най-масовите събития в областта на природозащитата, в което се включват над 15 000 души от цял свят. Преброяването се осъществява едновременно в Европа и Северна Африка. Подробностите сега ще разберем от нашия репортер на място Нивелина Няголова. Добър ден! Добър ден. Преброяването се случва от края на 60-те години на миналия век и е изключително важно, защото дава ясна представа за миграцията и популацията на птиците.
Тази година у нас се включиха над 40 екипа от членове на Дружеството за защита на птиците и доброволци. Те посетиха всички големи водоеми в страната. Това са над 200 влажни зони. Тук за Варна тази зона е Черноморското крайбрежие. Преброяването в момента тече тук, като орнитолозите имат 14 места за наблюдение, които са разположени по цялата плажна ивица. Невелина, как точно се броят птиците? Ами със сигурност не е лесно, но орнитолозите имат специална апаратура, с която наблюдават местата на местообитание на влаголюбивите птици. Като задължително през годините се следи този процес. Знае се къде те са избрали местата за зимуване и през годините следят дали отново се връщат на тези места и приблизително какъв е броя. Разбира се, няма как да се даде точна, абсолютно точна цифра на птиците, които избират влажните места в Варна, в цялата страна, където да зимуват. Но пък със сигурност дава ясна представа за миграцията на птиците, дава и ясна представа за това ние хората колко можем да навредим, защото климата се променя. Ето чуйте още от орнитолозите. Целта е да се проследяват популациите на различните видове водолюбиви птици. Всъщност се наблюдава така растеж при някои намаляне. Това е, всичко е с цел да се предприемат нужните природозащитни мерки, ако е нужно да се измени даден закон, да се погледне как може да се помогне и наистина да има проследяемост върху популацията на тези видове. Тук намаляват птиците, защото нашите зими стават все по-меки. Също зимите и от по-северните държави са по-меки. Промяна в климата очевидно. И те остават по-на север да зимуват, а не слизат при нас. Климата със сигурност се променя, но орнитолозите са категорични, че лебедите, които избират да зимуват на варненския плаж, ще продължат да се връщат тук, защото те са атракцията на Варна през зимните месеци. Те са привлечени тук от топлия минерален извор, който се влива в морето и са привлечени от това, че имат много повече опции за изхранване. Благодаря ти, Нивелина Няголова, за акцията на орнитолозите. Единствената у нас ценна колекция на корали, която се намира в Природонаучния музей в Пловдив, е на път да загине. Причината – специализираната лампа, с която се осветяваше мини-кораловия риф, се е повредила заради двукратното затваряне на музея заради COVID-кризата и така няма достатъчно пари да бъде купена нова. Така изглеждаше аквариумът с коралите в началото на миналата година, така изглежда сега. В резултат на това, че изгоря лампата, част от коралите загинаха. Така, от около 70 вида корали в момента са останали едва 20-тина. Част от тях са в добро състояние, тези, които не изискват чак толкова специализиран спектър на светлината, но повечето красиви и интересни корали ги загубихме. Преместихме една лампа от друг аквариум, който не е за корали, ами е само за риби и условията не са изобщо подходящи. Може би с изключение на около 4-5 вида, които не са претенциозни към светлината, останалите със сигурност ще загинат. Колекционери вече са обещали да дарят нови корали. На този етап обаче това е безмислено, тъй като от музея не могат да осигурят подходящи условия за тяхното развитие. Проблема е, че не можем да закупим лампа, понеже приходите ни драстично намаляха. Спрямо предходната година са спаднали с около 2/3. Средно около 2000 лева струва това осветително тяло. От музея се надяват с помощта на дарители да набавят необходимата сума, за да може посетителите отново да се радват на любимия си мини-коралов риф. Важен тест на двигателите на мегаракетата на НАСА беше прекъснат преждевременно. От Космическата агенция обаче казват, че не става дума за провал. Изпитанието беше проведено на космодрума в Мисисипи в уречения час. Двигателите на системата за извеждане в космоса, както официално се нарича апаратът, работиха малко над минута, а не 8 времето, необходимо за излизането на ракетата в орбита. От екипа поясниха, че все още анализират данните и тепърва ще стане ясна причината за прекъсването на теста. Системата за извеждане в космоса е част от програмата на НАСА, наречена Артемис, в превод Артемида. Основната й задача е да работи за възобновяването на американските амбиции за изследването на Луната. Когато полети, мегаракетата ще бъде най-тежкият апарат, отправил се към космоса.
Минус 25 градуса и трети пореден ден обилен снеговалеж. На такава зима се радват в Москва. Въпреки усилията на хиляди работници и тоновете извозен с камиони сняг, мегаполисът не е почистен и придвижването е трудно. През следващите дни се очаква снегът да продължи да вали. А у нас жълт код за много ниски температури е в сила в цялата страна. Ще бъде ветровито, което ще създава усещане за още по-мразовито време. Максималните температури по най-високите върхове ще бъдат около минус 20 градуса. Синоптиците предупреждават туристите, че в планините има опасност от измръзване. На Боровец и Банско опасността от лавини извън обработените писти е висока. Още за времето очаквайте след малко в прогнозата с Павлета Терзийска. И за финал, Православната църква почита паметта на свети Антоний Велики. Над 80 000 българи са кръстени на него. Той е смятан за основоположник на християнското монашество. След дълги години на осамотение, светецът се е превърнал в духовен баща на десетки учелници. В Египет свети Антоний създава първия манастир в света, който е запазен и до днес. Честит имен ден на всички празнуващи. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!